Здравейте, скъпи езиковци! Аз съм Елена. Аз съм Никола. А вие гледате Езикова ТВ. В днешният епизод ще видите визитата на министъра, дипломирането на випуск 2025, инспирация от две минали възпитанички и останете до края, за да разберете. Приятно гледане! Нека да започнем с срещата на министъра на образованието и културата с нашия директор, на която имахме честта да присъстваме и, разбира се, да снимаме. Ето и кадри от деня. Гост на нашето училище бе министърът на образованието и науката Красимир Вълчев. Той посети гимназията по покана на директора Иво Райнов. Това е поредна визита на министъра в езиковата, на която бе придружен от началника на регионалното управление на образованието доктор Иваничка Боровска. Те разгледаха училището, както и двора, на който трябва да бъде извършен ремонт. Иво Райнов връчи на министър Вълчев благодарствен адрес и почтена значка на гимназията. Вижте какво каза Красимир Вълчев през нашата камера. Ние сме от екипа на телевизията, на езиковата. Искаме да ви попитаме, след като имахте възможността да се разходите с училището, да говорите с нашия директор, какво впечатление остави у вас? За първи път съм при вас. Впечатлението ми е много добро, защото знам историята, знам възможности, знам резултатите на училището. То не е толкова впечатление от материалната база, защото по време на разсодката видях преди всичко материалната база, но знам, че тук работят много добри учители, знам, че тук те привличат много добри ученици и има дух на сплотена, добре работеща училищна общност, която прави училището такова, каквото е. Благодарим ви много. Продължаваме с дипломирането, което отново ни събира с випуск 2025, за да ни припомни възможностите на нашето училище. На 18 юни беше проведено тазгодишното дипломиране, като резултат от неимоверните усилия могат да бъдат оценките на дипломите на випуск 2025. 155 са завършилите, 5 момичета с пълни шестици на двете матури, 29 пълни отличници, които получиха плакети и грамоти от училището. Връчи им ги Кристина Сидорова. Първенец на випуска е Пламена Стоянова. Това е първата голяма крачка по пътя на новото начало. Успех! Сега ще ви запознаем с две възпитанички на Хълма, които се завърнаха, за да разкажат историите си. Ето и репортажът. Представете се. Здравейте, казвам се Кристина Сидорова. Към днешна дата съм асистент по електроизмервателна техника в Техническия университет Габрово и съм випуск 99-та с Демски паралелка А. И съответно днес бях специален гост в вашата церемония за връчване на дипломите на дипломантите. Можете ли да ни разкажете за традициите, които имало преди? Доста отдавна беше, но ясно си спомням бягството, което не знам, по-скоро вече го няма. Това е вечерта преди деня, в който изпращаме нашите абитуриенти. Общежитието, хората, които бяха от нашите съученици от Ловеч, всички се събирахме горе на Стратеж и там имаше музика, китари, някога и бира. Казваше се бягството, защото бягахме от общежитието. Не както всеки един друг ден в 10 часа да се затварят вратите и да трябва всеки да си поставите. Тогава ни пускаха да не се прибираме един вид. Горе на Стратеж наистина беше много емоционално и супер готино. Първото ми бягство завърши в 7 часа сутринта на пазара, когато отидохме да купим цветя за тези, които ще изпращаме малко по-късно, 12 клас. И още си спомням колко сълзи тогава изплаках. Беше много тъжно за тези хора, които си тръгват, тези 12-класници. И си викам, кога ли ще дойде момента, в който ние ще завършим и дали нашите ни изпратят по същия начин. Уви, да, много бързо обаче минаха годините. Тези 5 години тук минаха като един миг. Дойде нашето бягство, нашето изпращане, което също беше толкова емоционално. И това, което виждам като снимки в момента, че изпращането винаги е момента, в който всички са тъжни и никой не се радва, че си тръгва от тук, може би. Защото езиковата създава такива емоции, такива приятелства, които не искаш да ги забравиш и да ги оставиш тук горе на Хълма.
С какво се различава нашата гимназия в момента от преди? Със сигурност материалната база е много по-добра. Това, което забелязах, и салона, и класните стаи, и всичко, което се е случило тук, по наше време го нямаше. И салона беше тук долу вдясно, беше доста по-малък и съответно самата сграда беше много по-различна. Учихме на 2 смени. Общежитието, живеехме по 4 човека в стая. Имахме, си спомням, веднъж седмично май топла вода, имахме режим на водата, но пък за сметка на това, тук се научих да се къпе със студена вода и сега не ми е проблема, когато има профилактика или когато не работи гъста, примерно. Така че училището със сигурност се развива в положителна посока, е то много. И благодарение на това и на добрите учители продължава да е едно от най-добрите училища в България, не само в такъв нашия северен регион. Много нововъведения, много по-различно изглежда и двора, стената с тази красива сцена и с класната стая на открито. Фитнес на открито видях, че имаше. Преди 26-7 години беше само една поляна, на която много обичахме лятно време да си изнасяме един спален чувал и да лежим там. Може да ли разкажете нещо интересно, което се е случило в пансиона тогава? Много интересни случки. Наводнихме пансиона с момичетата, моите приятелки от нашата стая. Не веднъж. 2 пъти го наводнявахме. Беше много весело, защото в 10 часа, когато още трябва да си легнал, точно тогава почнахме да се събираме по стаите. Бягали сме от пансиона. Това не знам дали възпитателките, които го гледат, ще са много щастливи. Живота там беше много интересен. Свикваш да живееш с 4 човека в много малка стая, все пак да правиш някакви компромиси, да се съобразяваш. И това, което казват хората, че трябва да изядеш с някоя една торба сол, за да станете истински приятели, се случва наистина в пансиона, защото вие буквално денонощно сте заедно. Съобразяваш се с другите, кога учиш, кога излизаш, какво правиш. И живота в пансиона наистина е невероятен. Много весел беше. Имахме проблем с парното в нашата стая и затова се смеехме, че сме на Северния полюс, но категорично отказахме да ни дават печки. И освен с студената вода, свикнахме и на студено да стоим. Но бяха хубави, весели, забавни години. Много благодаря. Кристина Тонкова е възпитаник на езиковата с профил английски език. Започна професионалното си развитие в рекламна агенция. С първия си голям бонус си купува мотор. Създава фейсбук страницата Beauty and Beasts, където споделя за страстта си към пътуванията, автомобилите, моторите, сноуборда. Моторът и носи свобода и вярата, че може да се справя всяко предизвикателство. С още 2 съмишленици основават собствена рекламна агенция Next Level Digital Studio, която се развива бързо и успешно. Но неспокойният дух на предприемача води към ново бизнес начинание – изработването на декоративни свещи и подаръци. Казва, че сега са затънали във восък и затова се завръща на хълма, за да разкаже истории как да следваме сърцето си. Здравейте, казвам се Кристина Тонкова, възпитаник съм на езиковата гимназия, випуск 2009. По професия съм, може би, предприемач и мечтател, по душа съм мотористка. Имаше ли нещо в училището, което ви вдъхнови да тръгнете по пътя на предприемачеството? Мога да кажа, че нашия клас беше доста интересен и специфичен, с креативизма, който проявяваше по време на часовете и по време на междучасията. И може би това ме е научило да бъда по-свободна в нещата, които правя и по-смела. Кои бяха най-големите предизвикателства, когато стартирахте? Най-големите предизвикателства, когато стартирах собствения бизнес, бяха да намеря клиенти, да се науча да говоря с хора, да комуникирам с хора и да поставя основите на функционираща организация. Какво ви мотивира да продължите, дори когато е било трудно? Когато е било трудно, се мотивирам просто от факта, че искам да докажа на себе си и на околните, че мога да се справя с всичко. Може би имам някакви комплекси от детството, че не съм можела да се справям с много неща заради ръста ми, да речем. И в момента искам да успявам във всичко, с всичко и искам да грабя от живота с пълни шепи.
Какви качества според вас трябва да развиват учениците, ако искат един ден да започнат собствен бизнес? Учениците трябва да започнат много отрано да се ориентират в посоката с неща, които ще им бъдат полезни. Трябва да трупят много знания и умения, които дори в момента да им се струва, че не са необходими, със сигурност във времето тези знания и умения ще са част от техния арсенал да водят битки и да се справят с различни проблеми, които предприемачеството предлага. Това беше последният ни епизод. През годината снимахме всичко. От сълзи до смях. Фестове, изпращания, празници. Поради тази причина решихме да сложим най-емблематичните кадри от нашия архив. Благодарим ви за вниманието. Това беше всичко от нас за тази учебна година. Хубаво лято!